Добре дошли в очарователния свят на HHC за медицинска употреба. Днес ще проучим как тези революционни пълнители могат да осигурят естествено облегчение на хроничната болка, тревожността, депресията, епилепсията и болестта на Паркинсон. HHC или хексахидроканабинол работи в хармония с собствената ендоканабиноидна система на тялото ви. Тази система е отговорна за поддържането на баланса и доброто състояние на тялото. Чрез използването му HHC предлага целенасочено облегчение без психоактивните ефекти, свързани с THC. Представете си живот, в който хроничната болка става лесна за овладяване, тревожността и депресията намират утеха, а заболявания като епилепсия и болестта на Паркинсон намират нова надежда. С HHC пълнителите това вече не е само мечта. Но не само невероятните предимства на HHC го правят изключителен. В Еуфория даваме приоритет на чистотата и безопасността на всички наши продукти. Стремим се да ви предоставим най-висококачествените пълнители HHC, за да гарантираме, че не само ще получите облегчение, но и спокойствие. Така че, ако сте готови да изоставите традиционните методи на лечение и да се впуснете в пътешествие към бъдещето на медицинското облегчение, Еуфория е тук, за да ви напътства. Време е да откриете истинския потенциал на пълнителите с HHC и да изпитате трансформационната им сила. Сбогувайте се с ограниченията на конвенционалното лечение и приемете новаторския свят на HHC за медицинска употреба. Позволете на Еуфория да бъде ваш верен спътник в това революционно пътуване към по-здравословен и щастлив живот.